Тонка, ще прости. Чай, не го спирай! Ще прости пак, Тонка. Аз ни се подигравам по снежните такива, че не мога да се качва. Не се дръжте за мен, само едно ще ви кажа. Тонка, ти си. Дай, Анатолия. Гледай, гледай, стой. Снимаш още? Снимам още. Не, няма си дам ръка. Нека след двамата. О, бах ти тъса. Ето се върнем на горното паготиле там. Не, там падаме, тук не падаме. Горето, да. Аре, дай си ми Тонката. Сега ще скоча въздуха, шо. О, Боже. Иване, падна с батерията му. Не по мене, бе. Верно ли, бе? Пада ли? Свърши. Спри го.